Even get to cross. Така, здравейте на всички, аз съм Мариан Здравейте, аз се казвам Тихомир, накратко Тишо. и с радост искаме да ви обявим, че подновяваме отново стария ни канал за Sub 3000, което означава, че ще има отново клипове, както и много поредици на интересни игри. Така, значи ние снимахме клипове в този канал, както и в VBOX 7 канала ни, до преди около 3 години. Но просто е така, спряхме, в смисъл, просто не ни се занимаваше вече, но ето, че дойде времето отново да снимаме, този път сме по-сериозни и Значи, сега ще ви кажа, в смисъл, поне лятото няма да има толкова често клипове, понеже си имаме ангажименти лятото и ще има най-вероятно, няма да има дейли клипове, ами по 3-4 клипа на седмица най-вероятно може да очаквате, което все пак мисля, че е задоволително. Да, просто нямаме възможност повече да правим тон, както повечето от вас знаят, то не е само да го снимаш този клип, ми просто трябва и обработка и дори просто нямаме време. Аз сега в чужбина заминавам за няколко месеца, Мариан също си има работа и Да, и като цяло няма да е както преди, когато снимахме на клипове на всеки ден. да, ние всъщност преди снимахме ката час и качвахме всеки ден, но просто такова е било времето. Истината е, че бяхме свободясали и си нямахме друга работа и така. Аз последно, когато съм снимал клип, на колко съм бил, на 15 години, в момента съм на близо 18, другия месец че ставам и така, но все пак любовта ми към видеоклипове, към правенето на видеоклипове си е останала. Да. Отдавна обмисляхме това завръщане, така да кажем. Предполагам, че повечето ни сабскрайбъри ни помнят, поне мене. Да. Предимно аз снимах в този канал и се надявам бъдещите ни проекти да ви харесат. Да, няма да издаваме много кои ще са. Предполагам, ще очаквате, да, най-вероятно ще има какво е на една от тези игри, която виждате на вашия екран, а именно GTA 5, които ще бъдат снимани от мен, но друго няма да издаваме. В бъдеще също така, в недалечно бъдеще може да очаквате, нали, стига и вие също да искате лайвстримове в Twitch. Да, ние си имахме стар канал, така че може и там да очаквате, може и в друг канал ще ви уведомим в бъдеще и ще има стримове по Извинявай, изкажи се. Да, по 2-3 часа когато си решим по 2-3 часа може да пуснем стрим, които да играем различни игри и така. Игрите ще бъдат повечето, предполагам, по ваше желание, кои ще играем в стримовете. Искам също така да кажа, че този клип ще бъде качен и на канала ми в VBOX 7, който аз не съм влизал доста дълго време, но ще влезне и ще го кача и там, както и в YouTube, но да се знае, ще качваме само единствено в YouTube канала ни да са 3000, и който ми е, нали, и стария канал. Да. И така. И като завърших, аз мога да кажа, че сме се подготвили отново за това преживяване. Надяваме се на вас да ви хареса. Очаквайте и за новите юзери много интересни, забавни клипове и ако ви харесат, можете да се абонирате за нас, да харесате, да пишете коментари под всеки клип, така ужасно много ни помагате и ще се радвам наистина, ако оцените труда ни. Също така, ако имате някакви въпроси, свързани с гейминг, с видеоклипове, може да ни пишете на лично съобщение или дори в коментарите, ние ще ви отговорим. Не само ще ви отговорим, но ако имате и някакъв въпрос, евентуално може да направим клип за това как се прави примерно това, което вие не знаете и да ви помогнем. Също така може да дадете и предложения, ако имате идея за нещо примерно. И ние, ако преценим, ще го осъществим.
Да, и като цяло мисля, че това е всичко, което имахме да казваме. Надяваме се да се забавлявате с нашия канал и да ни следите. Това беше всичко от нас. Благодарим за вниманието. Да, благодарим за внимание. Довиждане. Довиждане.